Здравейте хора, чуваме ли се? Не, чакай малко. Не вече. Хора, обърках се, човек. Не да се чуваме, ами... Виждате ли екрана? Но да го виждате. Защото за предния матч буквално хора нещо бъгнал е. Буквално нещо бъгнал. Буквално на първия ми матч в YouTube буквално нещо ми буквално нещо бъгна. Буквално бъгна, само бъгна и това. Така. Добре, да започваме. Днеска ще играем шампионска... Ще играем на Италия лига. Не, чакай малко е. Обърках се, хора! Не, няма да играем на ти. Ще играем лига! И ще играем с Реал Мадрид, лали? Барселона или Реал Мадрид? Чакайте, сега ще видя за това. Хора, ще играем с Реал Мадрид, няма. Хора. Да започваме. Започвам. Аз започвам. Дано да ги бием. Пишете в коментарите или ще ги биеме. Какво мислите сега? Кристиано Роналдо, брат. Барселона срещу Реал. Най-накрая враговете дойдаха, брат. Его е Мбапе с това човек. Брат, те са по-слаби от нас. Те са по-слаби, дано Ямал да не взимат топката повече от нас. Дано да ги победим. Брат. Не. Само да се посмея. Не! What? Как вкараха? Стига, това не беше честно, буквално в четвъртата секунда. Не. Брат, стига, бе. Вини. Брат, няма фаул. Те вкараха го. Колко може да е добър той, бе? Мбапи, киля Мбапи. Родриго. Мбапе беше буквално до топката. Не. Да. Извинете, хора. Сега малко ще си спра микрофона. Така, извинете, хора, просто майка ми ме викаше. Ламин Ямал, брат. Менди, Родриго или... не, Рудигер беше. Рудигер, Антони. Руди,